Директно на студиото продължаваме с Николай Бареков. Ники, предполагам, ще признаеш, че беше принуден да напуснеш BTV на време. Да приключим темата с цензурата. Знаеш, че аз съм в телевизия, преди факта, че обърках техния пазар, както и с твоите продуценти от Телема, преди факта, че привлекох Карбовски. Но аз избрах да дойда пред теб, знаейки, че това е възможно високата неудобна трибуна. Имах покани от всички големи телевизии. Преди малко Диана Найденова е заявила, че е напуснала TV7, защото не можела да показва различните гледни точки, понеже, видите ли, заради Бареков не искали да идват хората от ГЕРБ. Ето един апел, който ние трябва да направим сега с теб към всички български политици и от ГЕРБ и от БСП. Не ходете само там, където ви е удобно. Сега, примерно, от ГЕРБ и Борисов тук им е удобно, говори се, че имали 30% от нова телевизия, да идват в нова телевизия. Това е по-удобното нещо. Подметаш нещо, което... Ти подмета преди малко за някакви срещи. И Бойко Борисов идва само тук. Той не ходи в BTV, не ходи и в TV7, забранила на неговите хора. На Кощуков му казала, пиарката на ГЕРБ, за TV7 вече и шофьор не мога да изпрати. Бойко Борисов с 30% трябва да е най-тъпият собственик на телевизия, който позволи миналия петък да поканя Емил Димитров и директно от Слънчев бряг го включваме. Така че важното е какво показва и на телевизия. Това твое твърдение за тъпия собственик, първото е вярно. За второто не знам. Второто казвам, така се говори. Само има информация, чел съм го. Сега за BTV да ти кажа. Така.